Тренда, ви ми липсваше на тази песен. Нали, господин Кисяков? Нашия приятел, който изпълнява тази песен, наистина прекрасно. We have a dear friend who performs this song in a really wonderful way, but our performers from Israel tonight were as wonderful. А сега нека да вдигнем много шум за нашите нови приятели от Косово! And now Kosovo, our new friends!